обновяване на автобусния парк, нови спирки, мерки за достъпност на спирките на градския транспорт, изграждане на велоалеи са част от дейностите по проекта за интегриран градски транспорт на град Сливен, финансиран от оперативна програма Региони в растеж 2014-2020 година. В проекта за градски транспорт бяха закупени 27 нови дизелови автобуса Евро 6. Бяха подобрени състоянието и обозначени с възможност за достъпност за инвалиди. 149 спирки. Бяха направени също така 40 нови спиркови навеса на тези спирки. Бяха поставени нови обозначителни табели на всяка спирка с карта за линиите на градския транспорт в нашия град. Тук искам да отбележа, че допълнително бяха поставени 8 будки за продаване на места, за продаване на билети. На 6 от централните спирки за градския транспорт бяха поставени електронни табла за показване движението на автобусите по линията, където се намират. Сред другите дейности по проекта са ремонт и подобряване техническата база на превозвача, технически пункт за преглед, сервиз за ремонт, автомивка. Изградени са 9 км нови велоалеи и са монтирани 75 стойки за велосипеди.